обещания, освен това, което Пълно ви каза, че от днес се стартира подписката, събранията и всичко останало. С тази част от кметовете и областните структури, които сте тук, знаете, че за ГЕРБ това са двата фундамента, върху които градиме изборите. И затова нас не ни интересува кой е вътрешен министър, кой е външен или каквото и да било. Кметовете и структурите на партията. Това са двата темела, върху които ние стоиме. Първо тук правя едно изключение, да изкоментирам и тема, която може би я чувате, и да изкажем от името на всички благодарност към сегашния еврокомисар Илияна Иванова. Фантастични, прекрасни впечатления оставил всички колеги в колежа, сред нас, сред българите. Но от деца вика, много хора са дошли да ми кажат, че искат да са еврокомисари. Три разговора проведох с нея. Има много основателни лични причини. Тъй като аз не коментирам личен живот или лични причини, но може да ми повярвате, че щом се съгласих, са били достатъчно основателни. Достатъчно основателни, но имахме един фантастичен еврокомисар. И това е мнението и на председателя на комисията, и на всички колеги там. Затова и номинирахме Катя, тук понеже виждам и пазарджийската структура, която като CV и като кариера има много широк профил. Знаете, тя е била и регионален, и замрегионален министър, външен министър, вице-премьер, депутат, човек с много опит, познат в Брюксел, особено като външен министър. Така че, мисля, че това, което предложи партията, е една добра кандидатура. Да знаете, защото сега има много хора, които, за съжаление, те 4 години, професионализма, разбирането на процесите, които течат в Европа, за съжаление казвам, се правят от хора, които, айде нека по-галено да го наречем, нямат опит. И дори чувам и в медиите се коментират ресори, за къде да кандидатстваме, кой да бъде. От Възраждане казват, че техният еврокомисар ще да бъде само български. Това е дълбоко непознаване въобще на правилата в Европейския съюз. Така че какъв е процеса? След като всички държави членки номинират своите кандидати, тогава председател на комисията разглежда CV-тата, провежда интервюта с тези хора, сглобява, както е написано в устава, екип на Европа. Това е правителството на Европа, в зависимост от различните характеристики на кандидатите. Тогава балансирано се разпределят ресорите, за да може всеки комисар е комисар на Европа, не е български, френски, излъчене, но след това действа в името на цяла Европа. Просто да ви го разясна, за да не разсъждавате и вие върху теми, които са много ясни и много подредени. И е нормално партията победител на европейските избори да има предимство, защото Европейската народна партия, от чието семейство сме ние, е победител на тези избори. Победител е ГЕРБ на европейските избори. И затова считам, че ние с право излъчваме и най-силния кандидат. Все пак демокрацията е много хубаво нещо, но тя се крепи на избора на хората. И след като на европейските избори най-много хора са гласували за ГЕРБ, това е наше предимство. И нека да се отчита и то.
Що се касае за кампанията? Вече на всички ни омръзна да правим кампания, защото за по 2-3 месеца не се случва чак кой знае какво в този много, много размирен свят. В момента разработваме една програма, като ден 2 ще стане готова, образно да си го представите като Google, модерния Google. Областните градове, като я пуснеш, виждаме областните градове. Като увеличиме са населените места в тези области. По този начин ще стигнем и до най-малкото село. И речи, когато говорим за Враца, всички в населеното място, села, свързаност и започваме това, което винаги сме били най-силни в инфраструктурата. Свързаността между градовете, тол системата, платените магистрали нови, начина по който се използват като привилегия и както във всички наши съседи, да не говорим в Европа, всичко е платено. И този огромен недостиг за поддръжка на пътищата ще се генерира от тази такса. Ето ви една магистрала Черно море, може да се даде веднага на концесия, ако искат да я построят. И тол системата ще им изплаща. Отделно, по линия на НАТО, вертикалните коридори, до края на декември трябва да се пусне един петролопровод транспортен. Ние трябва да сме много бързи, много умно да действаме като държава, говоря. И затова ние гарантираме, че можем да го направим, защото сме го направили. Много пъти. Когато се разкопава за жп линия, магистрала или петролопровод, да върват заедно и затова синхрона между министерствата е изключително важен. Затова ние трябва да постигнем максимално добър резултат, защото вече в добре дошъл на Рила. Загасихте ли пожар? Браво. За да гарантираме на хората, че в следващите 4 години ще се случват неща, които всеки ден ги интересува. Освен тази голяма свързаност, която какво правиме с второстепенната, третостепенната система. Моето мнение, но за това на тези събрания, които правиме, ще искам да чувам вашето мнение и за това го правя. И разбира се, как ще изглежда сметката накрая, това също не е маловажно, но, примерно, втори, второстепенната, третостепенната система да бъде само на винетка. 80 лева на година. Това да остане, така че всеки да може да си избере дали лукса да кара по магистрала, където в цял свят е платено, или да си кара по второстепенната, третостепенната и парите генерирани от тол системата да отиват там, където пък такива, особено от малките населени места, не са поддържани пътищата, а хората плащат винетки. Не е честно да бъдат поправени. Си рече, един нов механизъм за работа ще предложим в тази сфера. Имаме програма по всяка една сфера, която искам добре да четете, да се подготвите. По същия начин, както за тази свързаност, жп линии, транспорт, ще направиме за напоителните системи, вече е готово, язовирите, водоснабдяването, къде да се правят нови каптажи, къде да се... За да може във всеки един областен град или група от градове, както е със системата Дунав, като захванаме водата от Дунав, отива до Разград, Търговище, Лозница, Шумен, Каспичан, решаваш един голям проблем. Да, ще се инвестират пари, но при тези климатични условия, които се
задава. Дори когато вали дъжд, той се извалява толкова бързо, че не може да бъде и захванат. Тук имам и доста с Делян Добрев и други колеги в енергетиката, с Жечо Станков. Какво да се прави с вецовете? Защото да, много от тях са частни вече, но когато източват питейни язовири да произведат ток и да печелят, държавата има ли изгода от тези такси? И какво водят след себе си? И речи на концепции, в това трябва нова да се промотира и затова ние ще използваме това време само за това. И така на части ще ви събирам, да не се почувстват някои други обидени кметове. Нали? За всички съм предвидил такива събирания, за да може навсякъде има различни проблеми, но ние да обхванеме. А целта на това е да накараме хората да отидат да гласуват. Те могат да бъдат заинтересовани само, ако дори и в най-малките населени места предложиме нещо ново. Примерно един Пловдив, правиме сега и стадиона на Локомотив, на Ботев, около Връстното, като сложиме гимназите, електронното управление, плувен комплекс правите сега. Това всичко трябва да бъде вързано, като се каже Пловдив, как ще изглежда. И като тия места при пловдивчани, освен за спорта, да знаят какво ще се случи в транспорта, какво ще се случи, защото и Пловдив колабира. Без околовръстното Пловдив е в тупик. А ние след 10-15 дена ще стартираме. Разбира се, ние стоиме далеч от правителството, защото моето разбиране е, че ГЕРБ, когато управлява, той трябва да си носи отговорност. С наши министри, с гарант партията, че това ще се случи. Но каквото може да се пробута, защото вече четвърта година е този хаос, да работи, да спестиме време, да не се случва като на Мездра, да ходят да го открият, след един месец да го спират и малко срамота. Да не става като при Симитли. До сега да сме минали вече, да сме отишли към Гърция със Струма след моста и тунелите, но там запира. Добре, че моста направихме. Добре, че моста, ще ви падне моста, не може да си ходите в Симитли. Знаеш с какъв взор. Така че, като кажем Пазарджик, Велинград, селата около тях, Абланица, Бирково, Роглево, трябва всичко това да знаят хората какво още там ще направи. Според мен е лошотията до такава степен наделя, че вече се пренесе и върху политическите партии. И това по никакъв начин мен не ме радва. Защото това още повече разбалансира, още повече прави политическа система по-слава. ГЕРБ ще води друга тактика. Ние ще водиме политика на съзиданието и не случайно, напишете нашите слогани какви са били. Работа, работа, работа. Имаме воля. Това сме ние. Който иска да се кара, който иска да се обижда, който иска да си пуска компромати, който иска да се хулят помежду си. С това няма да привлечат избиратели. Ще отвратят още избиратели. Понеже виждам Дани Райчева, тук нали, кмета е много на София. Шегаджия би го нарекал. Гален. Защото разбира се, че ставам за главен архитект. Разбира се, че ставам. И със сигурност ще съм по-добър като главен архитект от него. И тук след няколко дни с инициативните комитети и вижте къде да го направим сам. Защото отново се плъзгат по тази плоскост. Ще правиме нови конкурси, ще търсиме международни консултанти, за да ни кажат кое е по-добре.
Аз и сега мога да им кажа кое е по-добре. Това е тунел и мост. Защо тунела е по-добре, ако не могат да разберат? Защото няма цена, която да опише на едни квартали, като Овча купел, Горна баня, Суходол, Банкя, Люлин. 2 години разлика. Да бъдат абсолютно затворени тази централна артерия. И там няма накъде наляво и надясно, като на Южната дъга, да можем да правим в двете посоки, за да се движи. А им предлагам проект прекрасен, защото под моста, който ще мине, чертах ви го, отдолу ще бъде също облагороден, преасфалтиран с всички локали, които хората ще ползват. И няма да се спира трамвая. Само си представят няколко години това кръстовище на 4 нива на Борис. То ще се строи поне 3 години. През това време няма да работи нищо там. От бързия трамвай, който пусна. Така че, но ще спориме с него за напред. И то аз не го направих тогава с лошотия, казах го най-добронамерено. Защото колко месеца стои на Бояна кръговото, затворено, а светофара работи. Колко месеца? И сутрин какво става в момента? Мислят, една седмица си дойдат софиянци и вече ще се приберат, децата ще тръгнат на училище. Става чудовище там. И когато казвам за съвместна работа, когато казвам за споделена отговорност, тук би могло да се направи една извънредна сесия на Общински съвет. Ние ще ги подкрепиме, само да кажат, да се вземе решение, аварийно да го направят и да отпушат такава основна артерия. Доколкото разбирам, сега те първо го обследват, конкурс ще правят след това. Това ще откара още няколко месеца. Ако е така. Но искам за всяка една община, за всяко едно населено място, за всяко едно селце, освен големите инфраструктурни проекти, имаме рядък шанс, ако България е стабилна, защото вертикалните коридори сега са и цел на НАТО, а това ти е Русе, Търново, това са ти чак до Маказа. Страхотни възможности за България. Така че, истински се надявам да се осмисли от цялата политическа класа. Но, ние, това ще бъде нашата политика. Нека да говорят каквото искат. Ние, на всеки един гражданин на България, трябва да му кажем какво ще направим. Магистрала Рила, Младене, Дупница, Самоко, концесия. Ако дойде тол системата, публично-частното партньорство, не може държавата сама всичко да строи. Ето това трябва ние да промотираме на хората. Сега пълно ще ви кажа чисто технически неща, които трябва да направим за изборите, относно регистрациите.